Празнична архиерейска света литургия бе отслужена в храм във Ведение Богородично. Негово високо правосвещенство, неврокопският митрополит Серафим отслужи празнична архиерейска литургия в Благоевградския храм във Ведение Богородично. В тържественото богослужение взеха участие свещеници от храма и църковният хор. Днес православните християни почитат един от най-големите празници – Рождество Христово, Коледа. Раждането на младенеца Исус е едно ново начало за всички православни християни. Стотици благоевградчани се включиха в празничната литургия. Стари и млади се помолиха за здраве и благоденствие, за мир и любов. Най-хубавия празник, най-светлия празник. Сега се ражда бъдещето на България и ни поддържа да сме живи и здрави всичките. За здраве, мир, любов, той съвокупно всичкото на едно место. Когато има здраве, има всичко. На входа на църквата бяха застанали доброволци от БЧК, които събираха дарения за нуждаещите се бедни и страдащи. Днес сме тук пред църквата на Коледа, най-големия християнски празник, като събираме пари за хора в нужда. Тези пари, които събираме днеска, тези пари отиват за тях. Младежът е доброволец от месец март тази година и е доволен от работата си там, защото няма по-добро чувство от това, че си бил полезен и че си направил добро.